Здравейте, приятели! Ето ме и мене с новото видео на мечетата на Франкфурт. Днеска мечетата имат участие в Офенбах, ресторант Vivax. Имаме оркестър, изненада, много изненади, чака ни яко забавление, така че не дейте да прескачате видеото или да го сключвате. Очакват ви много интересни части, които да изгледате. Дано да има някой, който да снеме с моята камера, понеже аз ще съм вътре в розовото мече и ще забавлявам хората. Ние отиваме да се забавляваме, приятели, и вие останете във видеоклипа и се забавлявайте с нас. Да, сега отиваме да вземем Айлин. Ние се приготвихме и да видим дали тя е готова. Да си пинем по едно кафенце, да дойдем на себе си и към към забавлението. Ще зарадваме на една много сладка рожденичка и нейната сестра и гостите, които са уважили нейното празненство. И да видим дали ще има изненади и за нас. Да видим. Понеже понякога не се случват нещата така, както си го искаме. Понеже ни чакат и нас изненади. Ще видим след малко. Лека загрявка! Мечетата на Франкфурт! Сега, приятели, забрахме се в момента, пием си кафетата и чакаме Айлин да се наиграе, да се облече и да тръгваме. Айде, какво мислиш за моето изказване? Супер! Нали? Айде, наказвай се! Айде, малко се впинаме. И така, екипа е готов, приятели. И с пълна сила и енергия! Макар че сме ще. Къмо! Мечетата на Франкфурт! Отиваме на участие. Газ! Айде да тръгваме! Чакайте! Яките ни видео части. Ще ги включа тук във видеото. И сега, чакаме асансьора. Асансьора не ще да идва. И какво правим? Бигаме, бате, по стъпалата. И почваме да бегаме, бате. Айде, седне до родата ти. Айде, Добър вечер, уважаеми гости! Репетиция в чадък. Добър вечер, уважаеми гости! Аз съм Айлин. Тук съм, за да изненадам себе си. Така. И ляк ще ме прекъснат цивилски. Екипа да не остава назад. Айде сега отиваме към колите. Т.е. към колата. После в бензостанцията да заредиме. И идваме! Приготви се. Ресторант Vivax. Чакайте ни. Идваме. И така, приятели, вече се качихме в колата и потегляме. Отиваме да си заредим колата и към Офенбах. Ресторант Vivax. И ето ни, приятели, ние пристигнахме Офенбах, ресторант Vivax. И сега ще влезем вътре да видим каква е обстановката, откъде ще излязат мечетата и колко ще излязат мечетата. И айде, приятели, да влезем вътре. А? Как си, мамо? Вижи. Айде, Амет, готов ли си? Айде, купоната започва. Айде! Готови сме! Влезем вътре. Тук са ни лъвчетата. Лъвчетата ми виж. Да, айде да влезем вътре. Да видим обстановката каква ще е.
приятелите! Приключихме още една вечер. Успешно. Точно. С много забавление, с много играене. И малко нерви. Нерви, игриви нерви. Спокойни нерви. В смисъл, разбрахме се 9 да излезем, а то стана 10:30 да излизам. И така, както да е. Да не влизаме в подробности, че се нервирам пак. Подробностите са излишни понякога. За вас. Така. Не и за нас. Не и за нас. Така, приятели, благодарим ви, че ни изгледахте видеото. Харесайте видеото, споделяйте и се абонирайте за канала, ако още не сте. Чао! Сега е момента. Цъкайте. Айде и да ни се обадите, мечетата на Франкфурт! Ай. Чакаме ви!